Вървя наляво и надясно, но все не намирам пътя си за направа. Се озовавам в кълта, чудя се как това е все още реалността. Как ли да се избавя полета? Очевидно, че няма да е тънката. Трябва да си дам много зор, без никакъв спор. Мисля, че съм в затвор с животни, които са самотни. Излизам бързо от затвора, тука много се тровя. Това не е за мен, наши са отровя. После дай ми само лек. Вървя наляво и надясно, но все не намирам пътя си за направа. Все се озовавам в кълта, чудя се как все още това е реалността. Не, няма да се предавам, който и да става. Аз съм тук, за да се преборя с реалността. Каквато и да е тя, колкото и да е трудна тя, няма да давам аз назад. Ще я презрещна с зъби ногти, ще вървя дори и на локти.